Аре бе, давай ти бе, дай пак бе. Айде пак бе, точка качество бе. Бабе, да ти влезе. Ай влез бавка. Чей си, аз ще си. Ай влез вътре бе. Обратно бе, обратно. Бе, дай си малко повече. Ай бе. Давай ти бе. Абе, то ще качество бе. Ай, качество бе, нещо ако изглеждаш бе. Ари бе. Ари бе. Ай, Тоше. Ник, това е рибата. Давай бе, давай. Качи го бе, качи го бе. Няма друго бе. Аре стига бе. Нямаш ли толкова? А ти влези, да, а ти влези. Айде, Да, сега е този шкаф ми вземи. Е в този скача. Ще легне вътре. Искаш ли? Е в този шкаф. Искаш ли? Махай всичко, майна. Е, всичко, ти днеш почнеш. Да. Аре бе, някой се качва ли? Няма се поберем, разбираш ли? Абе, много е тясно, майна. Точка, аре бе. Аре бе, ти си С теб е перфектно, майна. Не мога да се сгъна вътре. аз не мога, аз само мога да направя така. И си заклеш това. Или един стол, ако вкараме. Ако чакай ти бе. Дай да вкараме. Никой. Заседна! Излиза бе! Още го е! Закрещи ли се бе? Дай бе, айде, дай на ръка! Чакай, искам да го снимам бе! Не, мама! Ти се разриваш бе! Аре бе, дай да ръка! Дърпай! Дърпай! Ще се обикая, майна! Оле! Сега подхвърля да пуска. Има нужда от...